Добро утро! Днес реших да ви покажа моето съкъщие, да ви покажа какво е голямо. Виждате, дълго вече почва да виси надолу. Питахте ме преди доста време защо не виси. Ето виси вече. Обаче, тъй като виждате тази саксия на кралското и тази какви са малки, виждате разликата. И мисля да го пресадя още малко да захладне. Особено в момента е вече 10 часа тук духа и е супер студено. Аз така го усещам. Ще ви покажа, тук вади пъпка, тук ще се цъфти. За тук за момента само листенца вади. Ето. Ето има още едно. Така че според мен се разбива добре. Въпросът е в каква саксийка по-голяма трябва да го пресадя. И имам два избора, които ще ви покажа сега. И може би ще изберем заедно. Тъй докато в момента терасата е хаос, дето правим секцията, няма да ви показвам много голяма част от терасата. Избора е между тази оранжевата, тази кафявата и тази зелената. Ето, примерно е тази. Де факто оранжевата и зелената са на едно диреджи, са един размер. И мисля в тази зелената, като пробия по-хубави дупки с нагряване, или тая. Не знам, май зелената повече ми влече, с една зелена саксийка и там има. Мисля, че ще стане топ. Обаче днеска ще взема, имам едно специално като нагряващо такова и с нагряваще ще направя нови дупки. И ще ходя да взема пръст и може би към края на септември ще я присъдя. Тая красота моята. И то няма да я присъдя, защото не ми харесва по този начин. Напротив, хареса. Въпросът е, че почва да виси. С саксията, виждате, при най-малкият това заклати като пиян морков. Основата вече не издържа, защото това натежава. И най-скоро време ще има да е на земята. А пък не искам да си ги поддържам. И може да направя нещо, което не съм се замисляла. Това нещо да го направя да виси, а това дългото да го превържа за основа. Когато направя вече пресаждането. С повече пръст. Ще гледам да не нараня коредите. Да забуча нова основа, някаква по-стабилна и да си го превържа да е готово за зимата.